Здравейте, хора! Наскоро с една приятелка се въртяхме в тоалетната. И аз паднах, пожих се и си цепих брадата. Тоест, тя го направи май нарочно, но се тая. Тук хора и така се държа. Течеше кръв. Между другото нямам лещи, не знам, защо са ми толкова зеленичите. Аз все пак съм малко. Плюс това, при падането, бум, и една приятелка малка. Сега, аз съм оставила 250 лева. Мисля, че ще свършат. Значи, розово събрание един картон вземи, те са 8 броя. И Карелия бяла слим вземи един картон. Но съм добре. Ще кажа защо. Защото тези хора малко се нето ще вземат. И съжалявам. Тук гълния ми вид. Просто претрепа. Хора, значи другите момичета от моя клас седят си кротко. Читат си книжки, говорят си. Аз съм като момчета, хора. Какво направим? Не мога да се променя. Сега вижте как се успокоявам. 300 лева, значи 250 съм ти оставила. Там съм ти оставила дребни. Добре, ти ще по един и по 5. И съм ти сложила 50 лева в касата. Бабо, искам само някъде да се облегната. Моля ти се, айде на твоето, защото аз искам да пия сок. Добре. Че няма какво друго, кой ще толкова. Съжалявам, ако ви дразня, но съм много гладна, наистина. Как е, мамайко? Да. Мамо, имаш цени да слагаш на лаза си на Бони. Там, където има чертичка, или е било за нас, или е било продадено. Добре. Още неща ти казвам, сега със всички и го забравих да. То без който с мане направите му куко да... Нищо ще оправя, някъде животното да си гризка. С този кукъл. Утре ще го издеш, бе, бабче. То сега ще ти ето утре някой да едем цял ден. Гладня. Че ти имаш майка. Не хапвай си, мъничко, не искам да се тъпчета да ти е добре. Ще го сложим в холодилник, утре ще си хапнеш пак. Мама, куша, ти казвам, било бе, стищам се, трябва веднага да ти ги казвам нещата. Колко е да го гризе още? Мале, хората, това стана много сериозно, Нещо за цените говорихме, нещо да няма дигнато увеличен, някой да взима, да дава, да такова. Белата нещо да дава, Боните нещо. Не, белата някой да дава, навътре сме с 30 стотинки. Да. Има младо пиво, казаха ми, че ще го купуват заради това. Значи утре Хайникен една каса ще поръчаме и Шуменско светло една каса. Като едната каса ти е готова за връщане, другата каса, колкото я направиш, връщаше, колкото бутилки не искам да ги платим. Не искам да им дължим каса, защото няма къде да ги слагаме. Ще видиш, води има, разтворила съм на всяка ръчичка. Ама аз като му кажа на гената, той не е гената, един друг е. Ако е гената, вече 2 дена не е гената. Ако е гената, зад стълбите